Приключенията на пещерния човек номер 9. Предпоследен епизод. Трябва да го гледате веднага. Уа! Мисля, че им се измъкнах. О, боже. Трябва бързо да въставам срещу тях, защото вече не ги издържам. Мисля да сключа примирие с тези хора. Ще ги настигна пак. Той идва! Пригответе се за война! Чакайте! Тук съм, за да сключа примирие с вас. Не искам да се бия. Добре, защо изобщо не показваш средни пръсти? Искам просто обяснение. Съжалявам. Защото един човек ме обърка, мой приятел авантюрист, дете ти го приби тука. И сега той е пукнал. Заради теб! Много съжалявам за загубата ти. Въпреки че аз го убих. И се хилиш, как не те срам! Дай ми мустака си! Какво правиш? Сега ще видиш, комбо пядели. Приключих с него, по-добре да не гледате тези кадри. Върнахме се обратно към началото. Сега нека продължим с happy end. Happy day, happy day. Забравих за жената, ама нищо. Тя ще го преодолее. Happy day, happy day. Приятели, изключвам епизода. Следващия ще е по-добър. Гарантирам ви. Чао! Наистина ще го изключвам. Няма да се засрамвам. В момента го правя. Трябва да